Сега ще разчитаме на Яна, която тази вечер ще ни разкаже поредната интересна история. Супер. Само да си изтъкна, че и аз не пея зле. Даже никак. Значи ти ако си комар, тя е между пчела и такъв майски... Ама аз имам доказателство и моя глас има някакво невероятно влияние над хората. В детската градина, като кажа на децата, сега лягайте, мили деца, да спите на обед и аз ще ви пея приспивни песни, докато не заспите. Минута по-късно вече всички спът, спът, спът. Смеят ли да не спът, милите? Но понеже сме на музикална вълна, ще разкажа един вид. То може би е действителен случай за музиката. Хвалят се двама родители. Единия казва, пък моята дъщеря е приета да учи цигулка в Бъркли. Тя е невероятен талант, обаче сега финансово ще го закъсам, защото ще тегля заеми, за да мога да издържам там да учи, да се развива. Той вика, бе, знаеш ли, че и моя тромпетист, и той ще учи в престижен университет, само че една стотинка няма да дам. Всичко поемат съседите.